следващия репортаж Поля Гергушева ни разказва класическа история за това как спортът превръща лошите момчета на квартала в шампиони на ринга. Отиваме в боксовата зала заедно с кикбоксера Даниел Илиев. Истински пример за момче, тръгнало по лошия път, но завило рязко към спортната слава. Очакваме Даниел Илиев! С ръст 194 см и тегло малко над 85 кг, Даниел Илиев има 6 победи и 3 загуби за 9 професионални мача по ММА. От 14 годишен започва с бокс, за да може да се защитава на улицата, но треньорите му забелязват в него талант. Започва да го пускат в състезания, които той печели. Следва аматьорски ММА, от 2013 и професионален, а отскоро се занимава и с кикбокс, което казва, че е голямата му страст. На 4 юни Даниел Илиев стана шампион на Спартакус Fighting Championship 5, който се проведе на открито на площад Батенберг. И така си спечели правото да се бие за световната купа. Аз играх с Кристиан Андонов, той е с български происход, но се състезава и живее в Англия. Победи го с нокаут във втория рунд и си осигурих място за претендент за шампионския пояс, който ще играе сега на следващото издание на Веригата SFC6, която говорят за Рейнар Менсик в София на началото на есента. Ще играе срещу един от представителите на холандската школа, която така е една от най-доказаните в света. Даже сме да твърде на най-добрите и ще играе срещу един от тяхните представители, Майк се казва, който момчето е много опитен, има, мисля, че 21 мача, 18 победи и 4 загуби. И така, за мен ще е голямо предизвикателство, но мисля, че ще справя, ще дадем всичко от себе си. Искаш ли да победиш? Ами да, искам и мисля, че ще победя. Боят в стойка и по-агресивните размени на удари го привличат към кикбокса. Даниел казва, че спортът е неговия спасител. Преди 6 години след схватка на улицата го наръгват тежко с нож в гърба. След като се възстановява, животът му изцяло е посветен на тренировките в залата. Това вече при мен се превърна в начин на живот и да кажа, заслужава си, за мен си заслужава, защото аз го обичам това нещо и ми харесва да го правя. И кое ти харесва? Ми адреналина, да дам живота така в залата. Харесва ме. Плюс това спорта ме направи по-добър човек. Бях тръгнал по малко по-лош път, така спорта ме вкара в правия път, мога да кажа. И за мен това е хубав начин на живота. Имаш много татуировки. Там описал ли си до някаква степен нещата, които са ти се случвали? Ами не всички означават нещо, значи някои от тях не съм си ги направил с умисъл. Тук даже след бях получил наръгване след едно сбиване така на улицата и ме наръгаха тежко. И след това си написа тук един египетски символ, който е да, нали, на живота и пише съдбата обича смелите. Това ми е първата татуировка. С времето татуировките се увеличават, увеличават се и победите на Даниел. Тя стъпичката се скачва лека по лека, както казвам всеки път. Така че ще видим. Мечтая си да се изправя на, нали, най-големите стени тук световни и да мога да съм конкурентен на всички така в света. А шоуто не надделява ли над спорта? Ами то в професионалния спорт е така. Дали ще е бокс, кикбокс или всеки един ММА. Винаги има промотори и така нататък. Винаги шоуто си е важно за рекламата на... Сам трябва да си продаваш мачовете, както казваш. В момента, в който осъзнаеш, че си победил и мача е свършил и вдигнат ръката ти като победител и държиш в другата знамето, какво е усещането? Какво си мислиш тогава? Не ми, че трудът ти е възнаграден, защото наистина много труд полагаме в залата. Отстрани мога да изглежда лесно тези 9 минути, които излезеш на ринга, нали? Така всеки човек си вика, примерно отстрани изглежда много лесно 9 минути и какво толкова, но наистина казвам ти, много тренировка трябва да ти коства за тия 9 минути. Просто много труд.
И след като победиш вече и осъзнаеш, че трудът ти е възнаграден, чувства се уникално. Адреналин също. Моля вашите силни аплодисменти за Даниел Ильев!